Здравейте, приятели и зрители на Пловдивска обществена телевизия. Точно преди старта на кампанията за поредните 7 или 8 избори, аз съм поканал един човек, който винаги предизвиква огромно внимание и впечатление в нашата телевизия. В мен самия, предполагам и на вас, съде не само по обаждането на интереса, който той представлява не само в каналите на Пловдивска обществена телевизия, но после и в YouTube канала, когато той неговите предавания се качва, те винаги са много интересни, много гледани, тъй като адвокатът Нас Бойджиев, здравейте. Здравейте. Е винаги много конкретен, точен и винаги подготвен в това, което казва, говори, и тъй като темите са много, спирам с комплименти с истините, която той представлява, когато идва в нашата телевизия, и почваме от темите. Господин Бойджиев, сесия на Общинския съвет. Почнаха с оставките. Савина Петкова е първата, която замина под натиск на Браво Пловдив. Не знам какво се случва там и какво не се случва, вие знаете. Годишнина от наводненията станаха. Бюджета на Пловдив се оказва, че по един и същ начин един и същи грешки се правят през различни кметове. Стадионите, бетония мост. Кой е задач Стефчо безработен милионер, както му е бил прякор, светла памет на човека. Слави Георгиев си едно запитване днес към сесията. Вие ще кажете тези неща, които знаете от Общински съвет днес. Толкова цветна палитра. Владимир Темелков няма да забравим. Стадион Марица стават интересни неща. Допълнително 200 000 за стадион Ботев. Отделно какво случва за зала Дунав и зала Строител. Тоест, гледайте, ще бъде интересно. Всички, които искате да включите, ви помоля да бъдете по-кратки и по-конкретни, тъй като темите са много, времето е малко. Откъде да започнем? От бюджета. Значи най-добрият вариант е да започнем от парите. Миналата седмица обсъждането на бюджет. Това, което ни направи впечатление, е, че на обсъждането на бюджета можеше всеки да присъства, всеки гражданин да зададе своите въпроси. За съжаление, имаше само един гражданин, това беше Любо Чикъров. Нямаше никакъв интерес към това обсъждане. А то е изключително важно, защото няма да се спирам подробно, то е много голям така обемене, но някои от точките вътре направиха много голямо впечатление. Не само при стария кмет Димитров, но и при сегашния продължава източването на бюджет. А то се и осъществява по едни много интересни пера. Само ще ви прочета две пера от тях. Това е за допълнително финансиране на общински училища за издръжка на паралелки за придобиване на квалификация по защитени специални и професии и така нататък за сумата от близо половин милион лева. Това са граждански договори, които се сключват с определени лица, които ние не можем да контролираме. След това се продължава за автобусните превози. Отново имаме наливане близо 12 милиона лева компенсации. Но главно, ако трябва да обобщим накратко, източването на бюджета се осъществява по направления. Образование, социални дейности, транспорт. Нека да се спреме за спорта, защото много от твоите зрители са спортно ориентирани и насочени. Давам един пример. Средствата, които са отделени за осигуряване на дейности по национална програма заедно в изкуствата и спорта, са веднъж 900 000, следващия път са 245 000. Това е програма 1 милион. Кога стартира значи тази програма? Кой е тази програма? Тази програма, знаем кой е замкмета по спорт, това е хубаво да дойде той да обясни тези средства къде са отишли, защото ето ви един пример как бюджета може с договори да се източва, накрая излиза общественото обсъждане, получаваме това като перо, нищо конкретно, и средствата съответно са заминали. А само ресор спорт ли, защото и там каза заедно спорта и изкуството и културата, да не би да се надвалил? Изкуството заедно в изкуството и спорта. Сега, що се отнася до изкуството, имаме едни средства, които пък се източват през библиотеките и читалищата. За какво става въпрос? Ето го за финансова подкрепа на музеите, художествените галерии, библиотеките и с регионален характер и на читалищата. Това е 592 000 лева са раздадени. За какво са отишли тези средства? Това трябва от общината да ни дадат отговор. Тоест, веднъж имаме по изкуствата, спорта, сключени договори и източване на средствата. Следващите ресори са по здравеопазване. Там също има наливане на средства, транспорта. Като говорим за транспорта, нека да започнем с добрата за мен новина. И това е отстраняването на Савина Петкова от замкметското място. Защото този човек го познавам през годините и той на градски транспорт не се беше качвал никога. Компетенция в този ресор градски транспорт нулева.
И ние видяхме като резултат какво се случи. В предизборната кампания за местните избори тогава настоявах да бъдат реорганизирани целият градски транспорт, да бъдат така направени линиите, че да няма линия с 15 км за разлика на някоя друга, която е 2 км. Просто да бъде оптимизиран, линиите да бъдат така, автобусите модерни, климатизирани, редовни, с електронна система, която все още не може да функционира правилно. Но всичкото това в сферата на пожеланията. За сметка на това обаче имаме едно общинско предприятие Екобус, на който имаме един директор, който продължава да си получава заплатата, вече близо 2 години ще станат откакто е назначен, но там нищо не се случва. Не се случва, защото няма средства. Но тези средства, за да дойдат, трябва да бъдат изготвени да се кандидатства по, да бъдат изготвени проекти, да се кандидатства по проекти и съответно да дойде някакво финансиране. Така да седат в общината да взима един директор една заплата, нещата няма да се променят. Но ето го резултат. Трябва да бъдат отчужден на един терен, който е частен, това е под моста до Ален Мак, там където ще бъде изградена станцията. Нищо, една обрасла ливада с едни назначени вътре в това общинско предприятие служители и нищо не се случва. Се върнем с Ирина Петкова, тъй като вие винаги имате, ние се познаваме, ти имаш винаги интересен поглед върху нещата. Защо да ни почнем от генезиса? Кой назначи с Ирина Петкова? Каква компетенция има тя? Какво е част на Браво Пловдив точно да издигнат нея? Кой вътре в Браво Пловдив реши тя да си отиде и тези договори, които прекратиха с частните фирми, дали не са избрани фирми? Защото някои казаха, че позитивното нещо на нейното, на нейния ресор е това, че тя е прекратила договорите на частни фирми. Ама да почнем от там. Кой избра Савина Петкова? Какъв баланс тя поддържа общината, като тя е абсолютно некомпетентна на тая тематика? Ние сме говорили тук в това студио по отношение на Браво Столипиново, както аз ги наричам, защото те благодарение на гласовете от Столипиново останаха група в Общинския съвет. Видяхме с кой се сглобиха, с ГЕРБ и с хората на Тютюков, но тези неща са ясни. Ролята на Браво Пловдив е, тъй като изтича договора за концесията на Бокуците с транспортните фирми, се знаеше, че докато стария кмет Димитров им хвърляше по 50 милиона, за да бъдат спокойни, да няма това напрежение и тушираше проблема, за да го прехвърли на следващия кмет. Ето го следващия кмет дойде и проблемите започнаха един по един. На Дошков му взеха 2 от линиите. Незаконно, според мен, се прехвърлиха тия линии на други оператори, които да извършат тази дейност, защото трябва да има търг, който трябва да бъде спечелен и така нататък. Но всичкото това говори само за едно. Ресорът транспорт в Пловдив е изключително зле. Това, което трябва да се направи, стъпката за мисълта за общински транспорт градски да бъде осъществен с екобус, е стъпка, според мен, е в правилната посока. Транспорта в Пловдив трябва да стане общински. Тези милиони, които ги даваме, на среща си виждаме едни некачествени услуги. Непрекъснато валят сигнали за това, че автобуси не спират по спирките, подминават ученици, когато са един-двама. Да не говорим, защото за електрин, са вътре самите автобуси. Да. Но добре, дай оттам докато тръгнем. Има ли човек в Пловдив според тебе с компетенции, която може да вземе този ресор? Защо те го разменят този ресор с баланса вътре като заместник кмет и нищо повече? Ти си спомнеш шефа на полицията, как му беше името? Тодор Чонов. Чонов го избраха за заместник кмет по транспорта. Савина Петкова от председател на общински съвет отива да става заместник кмет по транспорта. Добре, няма ли да сложим един човек, който разбира транспорт? Мисля, че на председател на общинския съвет, как се казваше пред нея? Който беше той с ресора? Той беше от... избягам името. Той нали беше човек, който имаше компетенция в управляващ заместник кмета? Да, но той се пенсионира човека. Значи тук говорим за следното. Какъвто и капацитет да вземем и да сложим дори някой собственик на автотранспортно дружество да го сложим там, той е обречен поради простата причина, че няма никаква отчетност. Курсовете, които се правят, никой не ги отчита. Ние не сме видяли един реален отчет. Колко километра са навъртяни, за колко километра плащаме. Когато влезне на проверка, предоставят договори, предоставят фактури, които са... Но това не решава проблем. Нека да го включим. Телефона почне да звънеш от твоето присъствие и явно е важно. Ало, здравейте. Здравейте. Здравей, Време, да. Да кажа нещо за транспорта. В Коматево има екрена. Коматево екрена спирка на 3
на три рейса, единица 20 и 27, на крайната спирка на Комателя не се гъсат автобусите. По време на почивката, зима и лято, автобусите работят. И ние говорим за екология и за економика. Друго, не се от 7 до 9 са нямат пътувате от Комателя за Пловдив, ще е пълна трагедия. Масово колите имат колона от коли поли поне 1 км. Във всяка кола са повечето, в колите повечето са по един човек. Автобусът тази сутрин, дето пътувах в него, имаше 18 празни места, което значи, че тези празни места могат да заместват 18 човеки коли. Разберете, че объркването, проблема е в главите на хората. Не съм съгласен. При това на Пловдивчани, какъвто и транспорт да се въведе в Пловдив, ще бъде лудница. Прекъсвам те, защото нямаме много време, само да ти кажа, че в Париж, парижани, транспорта в Париж е по-добре уреден автомобил не от нашия, защото всички използват метрото, защото го знаят, че го има и знаят, че има автобус, така че абсолютно не си прав в това отношение. В момента, в който хората почват да разчитат транспорт, те ще го ползват. За да свалим хората от автомобилите, за да ги качим на градския транспорт, ние трябва да имаме първо редовен, удобен, т.е. линиите да бъдат преструктурирани, защото тези линии не са променени от комунистическия период. И второ, и трето трябва да бъде климатизиран. Докато ние не постигнем тези три точки, редовен, климатизиран и удобен, няма как хората да предпочитат градския транспорт. Пловдив е много малък и компактен град. Тук разходите за транспорт с автомобил не са големи, но от неуредения градски транспорт какво получаваме? Получаваме замърсен въздух, защото автобусите в голяма част те генерират фините прахови частици. Получаваме задръстване в централна градска част. И предложенията, които са на Демократична България да караме велосипеди, да се движиме с велосипеди, аз лично не мога да го приема за сериозно. Така че на първо място, за да постигнем по-чист, по-освободен от автомобили град, ние трябва да уредим транспорт. Ние сме единствения голям областен град, в който нямаме тролей. Крайна сметка тролея е най-екологичния. Тоест имахме, сега нямаме. Разбира се, да. Сега имаме едни опасни жици, които в Тракия още тук там стърчат и са опасни. А на Централна гара на времето жиците убиха една жена. Както и сега е случай, между другото, с Стефчо, безработен милионер, който почина в дупката, в шахта. Неосигурена шахта. Там по-скоро ВИК на гостта на един от служителите, заместник директора, когато го интервюираха за защо има непокрити шахти, този човек се забавляваше и се смееше по телефона, когато му взимаха интервю, защо въз основа на тяхното бездействие починал човек, той се забавляваше и се хилеше отсреща. Разбирате ли до каква абсурдна ситуация сме? Общината в момента не може да контролира ремонта, който се осъществява на колектора, излиза кмета, дига рамена и казва, аз нищо не мога да направя. Ама чакайте малко, тук говорим за тотална липса на отговорност, за тотална липса на организация. И тук пак се връщам на местните избори, че това нещо трябва да се направи. Всичките фирми, които осъществяват ремонт, трябва да си посочат сроковете и да ги спазват. Ако не ги спазват, договорите си имат неустойки. За да постигнем чист град, първо трябва да започнем от транспорта. И той няма да започне с един човек. Това трябва да има воля от хората, които са в общината, от кметовете, защото мерките, които трябва да се вземат, са крайно непопулярни. Тоест трябва да бъде изготвена програма за купуването на електроавтобуси, които да бъдат общински. Това е първата крачка. Да им се вземат на частниците линиите. Това е пътя, но през този път, за да се мина, ще има катаклизми и никой не иска да го поеме този риск. Всеки го прехвърля на следващо. Да, всеки гледа да бъде популист. А като каза воля, Марешки вече го няма, така че воля няма. Да. Така че няма. А между другото, че справи на кмета Костадинов, че три пъти в годината се качва на велосипед. Закриването и сега, когато се прави реклама там. Тези пиар акции, кмета живее в Брани поле, няма как да се предвижи оттам до тук с велосипед. Защо да не може? Защо да не може? Ами не го прави. Електрически автомобил. Не, казвам, че защо да не го прави електрически велосипед? Защо да не го прави? Въпросът е такъв, че за да се придвижваме с
велосипеди, велоалеите трябва да бъдат свързани. Няма как ние от тук до тук да имаме велоалеите, няма мисъл, просто трябва да се всичко да кажа, ние с тези велоалеи в Пловдив малко преиграваме. Значи да. В Европа никъде няма обособени чак толкова много е да. Велоалеи, както има в Пловдив. Или пък никъде, в София на Патриарх Евтимий. Нито в Милано видях, нито в Казетник, нито в Женева. Да, значи да. Толкова обособени велоалеи, тук малко преиграваме с тези велоалеи. Правим велоалеи, за да кара кой там? Кой отива по тези велоалеи? Тези велоалеи са начин, по който първо е една определена политическа сила, която я споменах, да може да изпъкне там с някакви действия, но няма мисъл. В крайна сметка, за да бъдем чист екологичен град, да отговаряме на критериите за Европейска столица на културата, ние трябва да уредим градския транспорт. Има градове с подобно население, ти споменаваш европейски градове, в които има и метро, има и тролей, има и трамваи, има всичко има. Тук обаче ние нямаме нищо. Имаме ние частници, които във всеки един бюджет виждаме как се наливат милиони, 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 които ние няма как да... Наско в Милано, колодачите да. Свалени велолета между две трамвайни линии. Да. Както искаш, така го разбирай. Да. Така че ако си мислим ние тук, че Пловдив е център на Вселената да. И навсякъде трябва да има 30 или 50 км велолези за да карат да. 100 колездача, това е пълен абсурд. Не, и някой да чака да. Поръчки за да ги пребоядисва. Какво направиха на Гремната, където най-много се кара? Зехтински, когато беше шеф на дирекция спорт, защото пък дойде нали, човека самбис, който идва само и стои по така. Разни мероприятия, който не знам сигурно дали е дал при живота си едно интервю. А, между другото, после за алкохолдрума. Смениха да. Новия да, поредния човек, пътното да. Го махнаха, за да дойде новия прощи. Добре, но нека да видим сега какво се случи с директора на Колодрума. Къде отиде? Пълнотов не знам. Не, Апостолова, която беше там. Е, тя беше преди два мандата, беше... Сега в областната управа обратно. Обратно ли там? Имаме един... Шахмат, играеш шахмат. Да, и ние плащаме за това. Апостолова е креативна, тя няма да стане без работа. Разбира се. Пълнотов дойде за година и половина, две, докато го покани в нашото студио, той е приятел на Евгений, защото е работил в Евроком. Между другото, той беше читав. Аз стоях на една предварителна среща с него, каза, ще дойда в телевизията, но да ти кажа какви са така, проблемите тук. Запознаваме човека и докато се запознаем и докато дойде в студиото, те го смениха. Да. И дойде някакъв човек, който е в системата бил пък на МВР, не знам. За щастие мен не може да ме смета. Така, значи да обобщим така, за да се реши проблема с градския транспорт, според мен, трябва изначално да се реши проблема с екологичния транспорт, да бъде общински. За мен това е първата стъпка. Да бъде с електрически автобуси. Да, скъпо е. Но, повярвайте ми, милионите, които ги раздаваме, също не са малко и ние ги раздаваме от бюджета на Пловдив. Пък и това е нашето здраве и нашето удобство. Дай да го кажем. Абсолютно. Сега в крайна сметка има и това нещо. Добре, да ти си дял днес сесията на общински съвет. Сесията, кажи какво сесията са много, решили на тази сесия? Много е интересно, защото сесията, това, което трябва да го кажем, е, че за стадион Марица ще се кандидатства за 2 милиона за финансирането и това, което се прие са 60 хиляди лева, за да започнат да се готват документите и да се кандидатства. Това са финансови средства в размер на 60 милиона с ДДС, съставляващи съфинансиране на необходимите, но недопустими по програма точка 1. Чакай, това пак ще го повториш, защото е много интересно. Първо каза 60 хиляди, после 7 милиона да го повториш. Да. Пак. Ало, здравейте! Ало! Здравейте. Е, няма ли този звук на телевизора? Добър ден! Добър ден! Здравейте! Не намаля гласа. Да, намалям, да. Намаляйте, да, предварително. Ами, вижте сега, както знаем, футболните клубове са много богати, за да купуват да има толкова чуждестранни футболисти в тяхните така, отбори. Така. Това са хора, които... Това са клубове, които разполагат с много пари, с много милиони. Защо общината трябва да им... да дава толкова милиони, за да им прави стадиони. Не може ли тези пари да ги насочи да се направи една опера в Пловдив? Втори по големина град, например да се събори, той е бивш партиен дом. И там опера трябва да има в центъра на града, там да се направи операта. Да. Ами защо, например, тези пари може да се дадат и за социални услуги? Ето има ми много бездомни хора. Какво ще стане на общината и ни фургони да вземе на тези хора? Има между тях, трябва да ви кажа, че има психически болни хора и някои от тях се нуждаят, има хора, които се нуждаят от някаква болнична там лекарска помощ. Безплатно да им се организират прегледи. Аз познавах тук една жена доста време, жена на палатка беше психически болна. И бях се обадил на социалните служби, нищо не направиха за нея.
най-накрая убедиха тук от една църква, успяха да я убедят, да се пригледа и дадаха и пенсия на жената и сега в старчески дом. Сега да се дава толкова пари за стадиони, за хулиганстване там на феновите, да хулиганстват, да се учат, да се бият и така нататък, да фърлят бутилки. Това не е хубаво. И кметовите го правят това нещо, за да може, защото феновите да могат да гласуват за тях. Това са много народ. Разбрахте го. А колко човека са безумните? Те нямат право и да гласуват, защото нямат и паспорт, и нямат лична карта. Благодаря. Добре, значи преди адвокат Бълджиев да отговориш, само да кажеш, че всички живейки в тази държава, рано или късно станем психично болни. Защото просто няма как да стане това нещо. А относно стадионите, винаги сме го говорили, ти каза, не е точно така, но той човека вече напипа пулса, който се говори не само в нашата телевизия, навсякъде. Това са едни избиратели, които... Феновете на операта са една много малка представителна извадка от населението на град Пловдив и като електорална единица това са предимно интелигентни хора и няма да подкрепят тази партия, която в момента раздава порция. Тя е бутикова публика. Така че да, бутикова интелигентна публика, затова там не се финансират много средства. Ето, ремонтират залата. Сега, пари се дават и има. Ето, давам, като казахме за тези хора, примерно 1 милион са били осигурени за осигуряване на дейности за работа с деца и ученици от уязвими групи. Това за кога? За миналата година ли? Да. За миналата година? Да. 1 милион или да бъда по-конкретен, 989 535 лева. И сега тук разсъждаваме тия деца, в крайна сметка колко са от уязвими групи, какво се е работило с тях? За мен това е начин, по който се източва бюджета. И ние, когато нямаме контрол, парите не отиват, да кажем, за социални дейности, защото за социални дейности, като кажем, се сещаме за господин Тютюков и се сещаме за неговите действия. Тук в този бюджет също много пари са дадени за социални дейности. А добре, да го намерим ли като тях е минус, че пък те не показват точно кои са центровете, какво се върши там, защото аз за такива центрове за деца в уязвимо положение знам, които те ходят, посещават всеки ден. И не знам колко са на брой, но има такива центрове в Пловдив. Това са възнагражденията на персонала, според мен, защото тези центрове са изградени. Това не е за тези центрове. 1 милион са отишли за възнаграждения. Сега, ясно е на всички как се дават пари. Ето, примерно сега за местните избори се оказа нещо, което ми беше изключително много любопитно. 4 милиона и 300 хиляди са ни стрували местните избори. И тук си задаваме въпроса, добре, тия 4 милиона и 300 хиляди, къде са тия пари? За какво са отишли? За възнаграждение на секциите, добре, но това са много пари. Само за местните избори. Значи за всеки един избор по-отделно ние даваме пари. Или примерно, ето ги сега, 1 800 000, това са за април месец, подготовка и провеждането на избори за народни представители. Значи за местните са 4 300, за депутати 1 800 000. Тоест има сериозни... А тези 60 милиона какви бяха преди да се обадят? Не 60 милиона, това са 60 хиляди. Значи добре. Тези 60 хиляди са за изготвянето на проекти за разходи, които не ги признава самата програма. Или тук, за да влезнем като отговор на нашия зрител, можем да кажем така. Стадионите в Пловдив за 350 хиляден град, стадионите за Пловдив, които се ремонтираха, са Ботев и Локомотив. С Локомотив недовършена централна трибуна, която се оказа ябълката на раздора между Крушарски и между евентуално идването на Гриша Ганчев в Локомотив. Да, ще има пари. Въпросът е такъв. Сега започваме да правим и Марица. С Тодор Диев нещата седат под въпрос, но там той сам се отказа от концесията, но следващия стадион, който ще се прави, е той. И говори за Диев. Диев. И тук се задава въпроса, ми с Пловдив какво се случва? Той е опасен. Той трябва да бъде съборен. Ако архитект Маринов нагледа, нека да се обади какво става, аз разбрах, че Миленчев ще да го направи стадион Диев в зоопарка. Там ще да бъде преместен. Не, те нищо не правят, извинявай, там е джунгла. И защо ние ремонтираме с бюджетни средства от данъците парите, стадионите? Много просто. Отговорът е един. За да може ние да ги изградим, да станат едни хубави европейски стадиони и после да ги отдадем за жълти стотинки на концесии. Както става стадион Ботев. Общината го взима, пуска парите, ти каза за каква сума днеска е решена? 200 хиляди. За какво беше? 200 хиляди, опаковка на електросъоръженията, които в момента даже се изграждат и ние просто трябва да ги платим тия пари. Еми, извинявай, какво ще го дадем после на Ботев в полза за концесия или на какво? Да, естествено. Еми, честито.
Тоест ние изграждаме стадиона, готов. Защо стадиона в момента не се отдава на концесия? Някой задава ли си този въпрос? Защото ни бил в завършен вид. Само естествено, ние трябва, да, ние трябва да го завършим. Да, да, ние трябва да го завършим. А парите, и когато играе национална отбор, къде отиват? Когато национална отбор играе? Ами би трябвало да отиват в общината. Би трябвало. Нали, въпросът е обаче, има, не знам какви договорки има между стадион Ботев и там, да не гадаем. То не сте им говорим, да. Да, говорим за, да, между собственика на стадион Ботев и, защото все пак пак той отговаря за поддръжката, за охраната. Това са неща, но, които... Там има и ни частни охрани, и ни руски, да, групи, и ни български бойни групи. Да, ни е, всичко е бойни групи. Там, да, е, да, да, сериозно. Там така, е една страшна работа. Въпросът е такъв. Ние изграждаме два стадиона. Единия за Локомотив, там въпросът е много сериозен, защото Крушарски от Аржентина излезна и каза, че ще напуска клуба, да му дадат едни 5 милиона и той си тръгва. Да го взимат. Гриша Ганчев излезна информация, че е бил тук в Пловдив на среща и тя се потвърди от няколко места, че действително има интерес от негова страна за към отбора. А ти предполагам, знаеш, преди време към Локомотив имаше интерес и от Лудогорец. Целият проект да бъде, да, да бъде преместен тук, но заради смяна на властта в БФС и сигнато на Гонзо, това нещо отпадна. Отпадна. И никой не смееше да говори за него, защото беше в една фаза, в която, ако излезе от някъде информация, може да, да страдаш. Да. То понеже е минал, да, сега вече. Вече е минал, може да говори. Да, може да се покаже. Така че в общи линии нещата седат последния начин. Стадионите ще ги направим ние, ще ги платим, след което ще собствениците ще ги вземат на концесия за смешни пари. Това, което сме били свидетели много пъти на концесиите. Добре, дай сега да поговорим, защото 30 минути минаха в игри, за качки, да, няма да има никакво, да, време. Включването на именити личности, на кметови, заместник кметови и на някакви други лица. В... За листите. За листите, да, да. Сега, доколко е морално, явно е законно, примерно да се включват, както Костин Димитров е включен в листа на ГЕРБ на второ място. Да. Никой не знае, предполагам, ти може да знаеш и не знаеш защо на район Западен моите позната и приятелка и любовта на живота ми, която, която аз живея в този район. В кавички. Да, в кавички, да. Е, няма и временно района се, се управлява от заместник от зам кмета. Къде, къде отива, никой не знае. Ако някой знае, може да ни каже. Да. И пък и други именити личности, които издърпват вота на големите партии, за сметка на това те после да напуснат и да, да, да бъдат влезли в листа тези, които са спознани. Истината е, аз изпълням последния разговор тук в това студио, е, че застъпих тезата по-висок праг и по-малко участници на изборите. Не е нормално 32 партии и коалиции да се борят за гласовете. И поради тая причина включват хора, които имат досег до администрацията, които имат пряк контакт с хората. И логично е да, си, да, да, така, да се сетим защо в крайна сметка замкметове и кметове се включват в листите. Защото това са хора, които, през които една обикновена виза за, за проектиране, за строеж, за каквото идея имате достъп досег с тази администрация, т.е. вие да ги подкрепите, за да получите. Нали? То е логично това нещо да си го мислим. Това е за мен логичното обяснение. А дали става с тяхно желание? Това е... А дали е законно? Законно е, защото все пак те имат волята да се откажат. И това е... но виждайки кои идват като втори по анализ, защото то не може цялата листа да се откаже. В крайна сметка някой трябва да отиде там в Народното събрание. И да, има отказа са първи, втори, трети, а влиза четвърти, пети, шести и седми. И за мен, да, като, първи, като казахме седми, за мен идва голямата изненада на Фиданка Кацарева, това е на Дончо Кацарев съпругата, прословутия инсинератор, т.е. тази схема, която разбихме тогава инсинератор Пловдив, сега се първи, който заговори за нея, да, и подсказа всички неща, които се случват там. И в крайна сметка загубихме едно абсолютно за мен доходоносно перо. Този инсинератор, ако беше останал общински, дори ако щете да се сгуби тази да се инсталация, която е в Кашони, нищо не се случи, нито го обявяват на концесия в момента, нито ще заработи, просто е стендбай. Но пък съпругата на Дончо Кацарев, замкметицата на район Централен, Фиданка, е включена в листата и може да стане народен представител, ако хората решат да ги изберат. За мен подмяната на вота, това не бива да се случва. Трябва да излезнат с лицата си, с визитките си и да агитират и да дадат ясна програма какво ще се случи. Факт е, че нашите депутати, пловдивските, са длъжници на този град. Защо го казвам това? Защото ето го бюджета,
ние нямаме отговор за тези пари. Нямаме контрол. А контрола е нормално да бъде осъществен именно от народните ни представители. А този комитет на старешините, на такива хора като тебе, на част от зрителите, Гълъб, включвам тук и други, които могат да бъдат един контролен орган, в крайна сметка това не е ли най-добрият вариант, който да бъде компонент на общински съвет? Защото общински съвет там са хора с интереси. Сега ще поговорим с тебе. Поръчката за Буклука е спечелена от консорциум КМД и Транс 2025. Всички знаят кои сте. Няма изненада. Еми няма изненада. Значи, няма ли има един съвет, обществен съвет, който ще се включи Евгений Тодоров, тебе, Гълъб, втори, трети, пети, десет човек, хората, няма, които имат някакъв опит в този град. Няма материален закон, върху който това нещо да стъпи. Тоест, това... Ма ви ще бъдете като омбудсмана. Къде е нашия човек, любимия ми омбудсмана? Ами омбудсмана с свито сърце, сега ще бъде обявен конкурс. О, най-после. Да, но с свито сърце Савина Петкова ще е един от кандидатите. Искрено се надявам да не е бил такъв пазарлък. О, това ли е пазарлък? Да, да и освобождава замкометското място и става омбудсман. Тя и Фиданка може да дойде, ако не е Савина, може Фиданка да дойде и така. Това е с чисто представителни функции, но пък разчитахме много да имаме един представител, който да е посредника, нали, омбудсмана, и това му е функцията, посредника между администрациите, между народа. Което де-факто не се случва, защото той е абсолютно една позорна личност в Пловдив, да. Както и да, това е лично мое мнение. Ало, здравейте. Понеже два пъти ми цитирате името съвсем набързо, не иска да се обаждам, да ви кажа, момчета. Първото за феновете. Не се упражнявайте, аз не съм направил труда да ги изследвам наскоро. Нито на Ботев, нито на Локо феновете гласуват за ГЕРБ. А за кой? Ще ти кажа за кой. Който да даде, миналия път гласуваха за Възраждане, защото Възраждане си позволиха да... Това приятел Бойко Батгъл, 50 лева ни дава, 70, скъпо мое. Възраждане ни дадаха 100 лева, най-много те дадаха миналия път. Феновите гласуват, за който даде пари. И съм го обяснил на господин Борисов, защото той се въобразява, че не боти феновите и те гласуват за него. Още едно друго упражнение, което създавате, администрацията. Не, Станимире, администрацията в град Пловдив години наред е гербаджийска и те не гласуват за ГЕРБ. Защото са бивши потомци на червените тикви. Сега ще го кажа. Аз съм установил, съм си направил труда. Отколкото до стадионите, Наско, предлагат ти, ти си бил на сесията, аз не ходя, защото знам. По принцип, нали знаете, че бюджета на град Пловдив тази година трябваше да бъде текущата, трябваше да бъде 450 милиона, най-големия за всички на времената на времената. В момента има 125 милиона, дошли до 10 месец. Другите ги няма. Ама гледайте телевизия някой път, защото аз гледам. Васил Велев, шефа на българските работодатели и индустриалци, каза така. 1 януари 1050 лева. И водиха спор с прословутата кандидатка за Софийски кмет, знаете коя е, и казал на госпожа, вие не може да барите 900 лева, а ние да ви даваме 1200 лева. Има разлика от 300 лева, няма откъде да дойдат. Ама защо се очудвате? Има чиновници, които вземат по 2, по 3, по 5 хиляди лева заплати, без никакъв труд. Фирмите напъват, нямаме работници, идват, нали, скоро видяхте ме, Наско, един от туризма казва, идват единци пакистанци, едикви си, кацат на летище Бургас, за един ден отиват, остават и даже Наско си остават личните карти, документи в офисите на хотелите и не си ги вземат. Следващия чартър Германия, Англия и бягат. Не си взимат и лични документи. Ама нека да мислим за тия неща. Къде са тия 450 милиона? Наско, но ще ме изтърпите една минута, още искам да ти кажа. Зададах въпрос на бившия кмет, защото участваха при изграждането на терените. Това не е ли е позор, бе, Наско? Прави стадиони за 200 милиона и за една година и отиваш да играеш пак в Пазарджик. Да, или пример, защото и те нямат терени, отиваш да играят. Просто дадах 100 милиона за стадиона и няма игрище къде да играят. Така е. Ама ние взехме и му казвам, ами, ви сега не могат хората да ни говорят. Най-низките тарифи по 300 400. 1 милион дараха за двата терена на Ботев и Локомотив и два терена ужасни. Това ако отидат да вземат лиценз, примерно, айде да кажем Германия, Англия, в Чехия или в Унгария или къде, никога няма да им дадат лиценз да играят на такива терени. Ама не се гледат те неща. И какви фенови 5 лева да ни ги коментираме.
Няма, ужасни са нещата. Кой да ги контролираш? Контролирах, има един министър, да не му казвам, сега има три наказателни дела, защото вие го знаете. Три наказателни дела има и има материали. Но знаеш кое е хубавото нас, че започнаха да ми отговарят Софийска градска. Преди време ми пишат. Уважаеми, добре, кой, добре, ай стига. Уведомяваме ви, че добре. На ваша... Не, момент само. Айди, 4 минути. Да, на вашия сигнал вземаме отношение и уведомяваме, че има на три наказателни производства срещу един бивш министър на МВР и на правосъдието. Сега ви уведомяваме, че има наказателно производство и срещу един друг шеф на Национална агенция по сигурност, който е фанат крачка с недвижими имоти. Значи може да се случат, съм оптимист, че може да се случи някъде, защото добре, сега не отговаряха. Добре, гълъх сте толкова, 4 минути и половина, съжалявам, аз в началото казах за това, че само че си роден на 21 минути, ти давам повече време и за нищо повече. Друго пък и ще те включим в съвет на старейшините. Не, приятел, сега само нищо, да кажем за стадион на Локомотив, ние твоите зрители го чуха, че днеска Крушарски каза, че там е интересен на Коцо Стоязов и на други хора като него са много големи, той с това ще се тръгне. Тоест той вече почна да забавя имената, защото преди време беше включена негова приближена фирма, която прави ракетите в Стара Загора, така че нещата там те първо ще имат някакво развитие. Като казахме за сестрите, да кажем за обращението на Слави Георгиев, който е в гражданската квота на ГЕРБ, който излезе и каза, че неговата партия в лицето на кмета няма програма. Федоров, няма програма за управление на мандаци. Няма. Той такава програма до сега не е представена. Как разчиташ тия думи? Разчитам ги така. В момента общината, не само заради предстоящите избори за народни представители, е оставена на автопилот в ръцете на замкметицата по финанси. Там в момента нищо не може да се случи без нейния апарат. Тази, която е взел от Тракия? Да, също? От Тракия. Без нейното разрешение, без... Тоест, общината в момента се управлява от нея. И това до голяма степен е притеснително, защото да, няма програма. Няма програма, която е дългосрочна програма за визията на развитието на този град. Всичко се прави на парче. Пример от днешната сесия за един терен, който е до околовръстното, земеделска земя, там да се изгради инфраструктура, предприятия и да сменят предназначението за производство. Само че в момента, в който в този масив ти го отредиш за производство, според общия устройствен план, това е земеделска земя, ти предопределяш години напред, че там жилищно строителство не може да има. Единият вариант. Или пък ако искаш да развиваш промишленост и индустрия, това трябва да бъде отредено за... Тоест няма дългосрочна визия как нещата да се случват в този град. И примери за това много може да дадем. Няма мисъл за екология, изсичат се поголовно дърветата. Знаете, тая борба нашата, която години от не... В крайна сметка ние сме в хватката на всеки един кмет, който реши, че може това дърво му пречи. Видяхме и борбата на твоите кметица там с дърветата пред Пълмет. Нещата не са добре. Нищо не стане, защото кметовете в момента не подлежат на контрол и санкция, дори и съдебна такава, което е голям проблем. Ама има още ринчи популистки за това, че няма къде спираш собствените кола и че направих репортаж на Национална телевизия, че спираш колата на пешеско шосе. Да. Сега в крайна сметка никой не става за кмет от града, за каквото да се излага и да си лишава решени проблеми. Да, така, това е... Това говори, но... Значи ние говорим за менталитета на... И ето аз виждам, шегуваме се от години, че тези листи са пълни с терористи. Тоест виждаме едни хора, които... Ама той на 20 години, ама той няма висше образование, ама той еди какъв си, попаднал там, защото никой не му се занимава с обществена дейност, а пък тези, които искаме да се занимаваме, до такава степен сме навряни във ъгъл. Защото, нали, разбирате, че когато говорим с конкретика, къде са тия пари, къде са тия милиони, дайте да видим договорите, по които са източени тия пари, тогава вече се сблъскваме с една, няма стена, която няма отговор, нали? Никой не иска да ни даде отговор. Китайската стена. Да, китайската стена. Затова става въпрос. Просто ние хората, които имаме право да упражняваме гласа си, ние трябва да се изправим и да кажем този става, този не става, има преференции. Другото, което е за наводненията. Преди наводненията, само те питам, в тази връзка ти отново тази година ще вземеш ли участие в изборите? Ами нямам избор. Нямам избор, защото... Да, вижте, ситуацията е такава, че когато не си доволен от развитието на развитието на града, на държавата, не само пасивното право да гласуваме за някой,
ами и активното да се кандидатираш и хората да изберат теб. Така че аз съм последователен в тази насока. Знаете, на местните избори бях подкрепен от левицата. Единствено те ми протегнаха ръка, тогава застанаха до мен. Много малко хората припознаха нашата политика, разбраха, че борбата ни е чиста, не за позиция, пост, заплата. Благодаря на Господ сме успяли в това отношение. Наско, само да ти кажа нещо за тази насока, което ти говориш, много е важно. Чуваме се често с кмета на Белоградчик, защото по стечение от тази станахме близки, не приятели, но близки. Аз понеже не знаех от коя листа е, той каза, Станимира, от червените, от листа на Обединената левица, там червени и така нататък. Хората обаче не ги интересуват, те гледат какво прави за града. И са доволни и щастливи, защото това, което в Белоградчик в момента се случва, не се е случило с години наред. Те искат да знаят, че има човек, който носи лична отговорност. Така сигурно 50%, ако спреш Белоградчик, няма да знаят тук партия, това е само между другото. Да, сега, набързо за наводението, тъй като няма да не стане време и за другите важни неща. И отново за поредна година нещата там не се случват. Наводнените села са абсолютно на същата позиция, каквато бяха и преди една година. Въпреки дадените милиони, там не се случват както трябва. Напрежението между местните е много силно, има конфронтация вече между самите тях, което е нормално, защото когато става въпрос за развитието на едно населено място, всеки иска да се случат най-добрите неща. Така че там, за съжаление, хората все още имат нужда от подкрепа. Все още имат нужда от помощ. Нещо, което аз не мога да си го обясня, защо толкова години, толкова средства нещата не се случиха там. Реките са непочистени, също както тук и Марица. Чакаме... Ако стана с Марица, нали? Там някаква поръчка, какво стана? На прословутия дебат с кмета, тогава по референдум, той ми каза, че трябва да се въведе автоматизацията. Колективизация, автоматизация. Не е толкова просто Бояджиев, нали? Добре. Ще стане. Бетонния мост. Иван Тотев излезе на около в пост, пък и той нещото и той е излязъл. Министерството на културата, че това трябва да бъде съгласувано с НИНКН. Това е... за името ли говорим или за... Не, за бетонния мост за разкопки. Да. Ги направиха. Сега ще се забави ли, ще се премести ли, имаш ли представя какво случва? Значи там в момента се водят усилени разкопки. Намериха се изключително интересни артефакти, които са любопитни за мен. Действа се бързо. Значи не е както на Брезовско шосе. На Брезовско шосе там нещата са в застой, но що се отнася до бетония мост, се действа бързо. И бетония мост вече трябва да го наричаме с новото име, че може да ни санкционират, нали? Тодор Александров. Да. Те го взеха на решение на общинска съвета, но то пак се оказа, че е спорно. Това е важно, защото ето тук в бюджета 10 милиона са събрали общината от глоби, наказателни постановления и така нататък. 10 милиона. И ти като каза глоби, в последно време много са активирали тези полицаи, бе. Да. Мен 10 милиона. За говорене по телефона, истинската престъпност, значи, и сервири, ще са пикли, те нищо не могат да направят. Сега, нека да кажа, нали, тук пуснахме малко мухата, ще се кандидатирам на тия избори. Защо го правя? Не само за Пловдив. Имаме един закон за движение по пътищата, който съм писал, който съм работил, който ми е лична кауза. И това е една от причините този закон за движение по пътищата да придобие един модерен вид и най-вече да намалиме жертвите по пътищата, защото това е нещо, което трябва да се борим много. На годишна база даваме все още 7-800 жертви, много тежки пътно-транспортни произшествия, но виждам, че разчитайки само на манталитета на водачите, на гражданите, няма да се справим. И тук не е само през санкции, просто един чисто нов закон за движение по пътищата имаме изграден с няколко мои колеги. И това е една от каузите ми, заради които си струва да влезна в битката, дори да не стана народен представител. Просто групата, народни представители, да имам досег с тях, за да може тези неща да видят бял свят. Това е борбата, която вода. И антикорупционните закони. Корупцията убива. И ще ми кажете как така убива. Ми ето я, прост пример. Човека Стефчо милионера, безработния милионер, падна с велосипеда си в една дупка, необезопасена шахта и умря. Буквално тази смърт на никой...
Това е ужасно нелепо. Вместо града на следващия ден да възстане и да бъде затворен, да. Никой не му пука. Излиза един зам директор, калинка някаква във ВИК и започва да ни се хили наго и да ни обяснява, че шахтите били обезопасени и в същото време виждаме репортажа на 15 метра от там има две шахти, които също... И по-сложиха едни метални врати. Във връзка с тази твоята кауза за пътищата, вчера за автоинструкторите ли ти на коя теза беше? На протест или на антипротест? Това е типично българско. Значи, когато... е сериозно това нещо за автоинструкторите. Може ли поставянето на GPS, за да видим в реално време този водач карал ли е, на магистрала излизал ли е, да предизвика такова негодование, че те били в Big Brother и това ще ли да ги следят и им ограничат свободата? Хора, всяко едно нещо, което води до повишаване на нивото на качеството на младите хора, които излизат на улицата, аз съм за. И това нещо трябва да бъдат преди тия мерки. Защото все още на лист, на хартия се взимат едни пари, пишат се, че се водят едни курсове, но не се прави. После взят едни убийци на пътя. Пример е за това в София на булевард Сливница, младото момче и момичето, които загинаха. Това момче е гребиста, където загина тук с БМВ-то, се оказа много добро момче, спортист и така нататък. Гребеца на СБМВ-то на колоната. Потресен съм. Бащата пожарникар, просто това са хора дисциплинирани, със съзнание, които се борят, нали, за нашия живот. В следващия момент ние губим... Не... Ама Наско, ние кога ще разберем един път за винаги, че нашите деца не могат първата кола да им бъде БМВ? Това някой път няма ли в тези прости тъпи глави на този български народ да разбере, че дай му малка кола, да не е мощна, за да може да не се претрепи? За съжаление, ако купим Renault Clio на всички, няма да решим проблема. Тук въпросът е друг. Значи тези милиони, които се изтичат през бюджет, ето имаме 10 милиона. От тези 10 милиона събрани от глоби, ми дайте да накупим едни камери за скорост. Тук Темелков казва. Темелков казва, ще има един електронна платформа за наблюдение. Господин Темелков, кога? Когато си близко до Бойко Борисов или когато си близко до Коцо Димитров? Кога тази електронна система? И няма да ми вика полицая за мен, аз съм тъп полицай, затова не мога да разбера нищо. И се обажда на неговия шеф, на шефа на КАТ, и той казва, кой е той? Ами да го знам кой е той. Аз съм вика прост полицай. Истината е, че шофирам изключително много, непрекъснато се пътува между градовете от моя страна. Виждам, че в града ни дисциплината в шофьорите е ненаказани. Стреми се всячески да те изпревари без абсолютно никаква мисъл на светофара, всички сме заедно. Въпросът е такъв, щом не става със самосъзнание, трябва да стане с видеонаблюдение. Не мога да си обясня как в Гърция, излизайки от границата, в Румъния, стават изключително дисциплинирани, не превишават скоростта, изключително са внимателни. Добре, щом там може, искаме същото да стане и тук. Това е единственото за да се случи. Камери, увеличаване на санкциите, увеличаване на дисциплината в моите водачи. Санкциите са добре. Просто увеличаване на контрола. Да. Тези санкции влезат ли в движение, хората ще знаят, че те се предлагат. Увеличението ни води, напротив, води до по-голяма корупция до тези, които не искат да има камери. Защото ме спира и почва да ме заговаря, ще съм говоря по телефона зад мене, нито боди камера, нито нищо не се представя. Той се държи толкова нагло, че ти идва да му люстиш и се използва по физиномето. И това е така. Сега, да кажем ролята на Темелков. Той за да играе вече много важна роля. Този човек вече стана на ранг любимец на Бойко. Аз него го познавам от студент, защото по едно стечение на обстоятелствата работех с неговия баща Божо Темелков, който също беше колега адвокат. Беше много еродиран, завършил също история като мен, т.е. имам поглед върху тях. Сега, няма лошо човек много рязко, бързо да навлезне в политиката, да стане разпознаваем. Въпросът е, че отговорностите, които поема, аз не виждам какво се случва. Ама не всички само станахме свидетели с детската градина, която протече. Благодарение на него я отремонтираха фирмата за тяхна сметка. Това е говоря за Каменица. Той спасява Мръца Плодец. Лични средства да ли, не знам дали знаеш. Човека, да, има бизнес, частен бизнес. Какво да го коментираме? Да го клюкараме няма смисъл. Нека да го видим. Да, готват го за следващия кмет на град Пловдив. Нека да се докаже. Нека да го видим в битка. До тук това, което виждаме, само че да го толерират, лансират, но реално сегашният кмет е абсолютно същия като стария кмет.
сегашният кмет Димитров е абсолютно същия като стария кмет Димитров. И това го казвам на база на бюджета, на база на това, което се случва в града, на база на бездействието, безхаберието, на невъзможните тия смърти, които са на Коматевско шосе. Това е просто няма коментар. Понете малко, има друга фамилия, не е Димитров. Така, математическата гимназия. 29,7 милиона без ДДС. Поръчка в крайна сметка, когато... Това е една от каузите му, защото той е завършил математическата. Завършил математическата. Нека да се случи. Вижте, всяко едно нещо, което се случва позитивно за този град, аз съм с две ръце, помагаме с каквото можем. Въпросът е, че проекти няма. И поради тая причина, все още околовръстното, което Борисов дойде и ни мъмри, че заради ППДБ нямаме околовръстно, ма чакайте малко, вие колко години управлявахте? Колко години управлявахте? Нека да си кажем и кой сложи тия мантинели там и загубихме и там 6 човека починаха в следствие на катастрофи на тия тоо улей, който направихте. Здравко за тема. Еми, в крайна сметка ГЕРБ управлява 13 години в безвремето, в което цари в Продължаваме промяната е от 4 години и да... За 4 години ние не сме действително направили крачка напред, но пък ние 13 години, аз ги помня много добре. Ма защо не кажа нищо по времето на ГЕРБ, когато направиха Асеновградско шосе? Стана такава десинация, че би идва да се премества в Асеновград да живее. Хубав път, И то пак имаше една голяма борба там, дали за локалите, защото първо беше само... Ма ги направиха. Да, локалите, да, пак трябваше да се... И правят го един икономически индустриален център, който Асеновград-Пловдив си стана Нека да кажем, че откакто го направиха там, имаме тежки пътно-транспортни произшествия, но нямаме загинали, което е изключително важно. А там на годишна база губихме десетки хора, умираха в катастрофи на този път. Ама не само това, новия шеф, Краси, забравихме фамилията. Ами извинявай, ма мотористи смениха сборището от Лукойл от едната страна посока Пловдив, от другата на Екото. Ама там се събират по 100-150 мотора без значение какъв е сезона. Е, че ако полицията не го вижда, трябва да го види. На темелко в камерата ли трябва да го види? Проблемът е, че в полицията, виждаме полицията, че се владее от Делян Пеевски, както почти цялата държава, че се назначават едни служители на ръководни длъжности, но за съжаление там промяна няма. Нито се увеличава персонала, който е на улицата. Ние виждаме, няма полицейско присъствие по улицата. Нещата така няма да се променят. Администрацията си се увеличава, но полицаите по пътищата си остават същите като бройка. Не може на целия град да имаш 4 човека дежурни в сектор пътна полиция с 2 автомобила с лимит на бензина. За какво говорим? Много така, накратко, защото имам 5 минути. Много накратко. Да. Много съвсем накратко настъпи сила на мазола. Много набързо. Много набързо. Чакайте сега. В момента директори, това ли са хора на Пеевски и са на Радев? А, добре. Това ли от Пламена Зунов? Добре. Смениха се единия с на Пеевски, на... тук е една група петлешковци, метлешковци, дето коментират и браво. Да. Сега са други хора, са 3-4 месеца, паша ги сминат. Пак са добри. Не са председателя. Тя е друго, искам да ви кажа, момчета, не сте толкова черно гледе, бе. Нашия град е много хубав град. Да, нищо не направиха, но за 10-12 години нашия град се промени толкова много, че не дейте ми бъде черногледи. Така е. Града се промени към Кубо, понеже... Не само, това презастрояване не бихме... Хубавите неща, те се виждат. Да. Не трябва да бъдем постоянно каленко джиги и да споменаваме и да рижем само хубавите неща, при положение, че проблемите са много повече от хубавите неща. Хубавите неща ги виждат всички повечани и ние, когато е трябвало, сме ги казвали. Да. Сега, само с една дума, нямаме много време. Зала Дунав. Построиха и направиха 50 откривания, 100 откривания, няма значение. Чета сега, че е дадена концесия за 370 лева на месец. И ще да наемем с тези и да не правим нищо и само да ги плащаме. Абсолютно. Ще гледаме телевизия вътре и ще си ги плащаме. Как 370 лева на месец? Ами ето, това е пример. Колко струваше тая зала? Колко години я правих? Вече ни помна. Те така правят нещата, че да не помня. Така. Знаете, колодрума и колодрума вече така. Да прави. И ето това е примерът, който ще последва с стадион Ботев. По същия начин. Ние даваме милиони за изграждането. Зала Дунав, ако не се лъже, беше около 12 или 15 милиона. Нещо такова ми се върти в главата. Ще го провериме. Това е допълнително. 12 май беше. Да.
Така че ние дадахме години наред, я правиха, не можеха да я завършат. Сега я завършихме и я даваме без пари на някой, някой близък. Да. А, не, за 5000 лева на година. Той куче се развива спорта, ама 370 лева на месец, дай да я вземи и гълът, той ще се включи и ще си играем там, народни хора. Така, зала Строител, емблемата на здравското управление, не се смей. Сега изведнъж се оказа, че нов играч се е появил на терена. Нямам споменал, защото е недостоверна информация, ако някъде някой не знае да каже, който ще вземе и там ще играе баскетбол и волейбол, но не е спортен човек, да но да е той. Сега в крайна сметка, чия собственост е за на общината? Не стана нищо с... т.е. не е на общината. Общината не значи, да общината владее земята, а консервната кутия, металната конструкция, която е корозирала и е за абсолютно тотален ремонт, е на метални конструкции. Така, той който взима тогава, от кой взима? Кмета Димитров, Здравко Димитров, са опитани няколко пъти да дадем едни милиони, за да я вземем металната конструкция, нали, на общината, и общината си троши главата. Да, точно така. За, това не се случи, Общинския съвет на три пъти го спря тогава. Си спомням за в рамките на една година, на последната му година. Но сега това, което ще трябва да се случи, е явно една част ще трябва да се плаща на метални конструкции, защото те са собственика реално. На... Тоест, ако искаш да правиш някакви ремонти върху това, трябва да и на общината, и на метални конструкции. Такава няма е идея, имаме последно още една тема. За приложението Google Maps, което го спряха, наясно ли е Ставина какво спря, какво не спря, защото всички големи транспорти в европейски градове, които ти казах, са навързани към мобилни приложения, от които гледаш график, гледаш всичко. Няма как в онлайн пространството да проследяваш реално автобуса, при положение, че ти нямаш абсолютно никаква GPS връзка между това автобус, общината и таблата по улиците. И те за това го свалиха, защото реално лъжат хората. Заставайки на спирката, ти не знаеш кога ще дойде автобус. Добре, това беше Атанас Бояджиев. Беше изпълнена седмица с много емоции, с интересни гости. Не забравяйте Пловдивския панер до събота, включително 78-то издание на Международния технически панер. А с вас ще се видим отново в понеделник.